Приятели, днес ви показвам един голям апартамент с 2 стаи и балкон. Намира се в Green Life комплекс, който е целогодишно работещ с спа център, с външен басейн, с вътрешен басейн. Това е хола. В него се открива страхотна гледка към планината. За малко ще излезем на балкона да покажем. Има футюели, има камина. Не забравим да покажем действаща камина и кухня. Това е холът с голяма маса за 6 човека и малка масичка за кафе. Това е балконът, който е голям. Апартаментът е с югоизточно изложение. Тоест тук имаме слънце от сутринта до обяд. Това е изток и това тук е югоизток. Да покажем балкона от тази страна. Сега ще покажем и спалнята. Това е кухнята. Тя не е голяма, както всички апартаменти, които са тук. Банята е стандартна, с изградена като душ кабина, тоалетна и мивка. Но пък спалнята е достатъчно просторна за голямо двойно легло с нощни шкафчета и голям гардероб. От нея също се излиза на балкона и има страхотна гледка към планината. За повече информация под линка към това видео.